Здравейте с новото ревю на Android България. Днес ще разгледаме последния флагман на Sony. Това е Xperia Z. Телефон, който без съмнение притежава стил и класа благодарение на дългогодишния опит на Sony като водещ производител в тази сфера. За разлика от предходните модели на компанията, при Xperia Z липсват заобления гръб и шарка. Изцяло капсулован, при него не можете да вадите батерията, а всички слотове за microSIM, SD картата, USB портът, както и аудиожакът са грижливо прикрити от херметизиращи капачета. Това е така, защото апаратът е водо- и прахоустойчив, а тези капачета спомагат за това. Като изработка, новата Xperia е един от абсолютните фаворити за тази година. Може би поради липсата на пластмаса или друго, но телефонът е доста солиден и няма да чуете скърцане, пукане или да видите луфтове. Недостатък на стъклото е, че макар да е подсилено, то отново лесно се драска. Това води до неприятни следи по дисплея и гърба. Затова тук е момента да отбележим, че е желателно да го ползвате с протектор. Като стана дума за дисплей, този на Xperia Z е 5-инчов с Full HD резолюция, с гъстота на пикселите от 441 ppi и второ поколение на технологията Mobile Bravia Engine. Качеството на картината става завидно за много от конкурентните модели. Въпреки това има няколко недостатъка, които може да забележите, ако гледате телефона на открито или под ъгъл. Що се отнася до софтуера, той е Android версия 4.1.2, като има възможност за апдейт и до по-висока. Разбира се, съпроводен е и от характерния за Sony кастомизиран интерфейс и приложения. Впечатление прави наличието на различни теми, които можете да ползвате, за да направите телефона да изглежда по ваш вкус. Естествено, не липсват и стандартните функции за създаване на папки, смяна на тапети, добавяне на уиджети и приложения по началния екран. Те също може да се персонализират, като имате възможност да премахвате и добавяте нови, докато достигнете максимума от 7. Начинът на отключване продължава да е с плъзгане по дисплея, но когато го направите, се показва много интересна анимация. Отделно има два бутона за бърз достъп до музикалният плеер, ако плъзнете наляво, и до камерата, ако плъзнете надясно. С натискане на бутона Recent, менюто ни отвежда в последно отварените приложения, като тук също имаме намеса от Sony. Изгледът на менюто е различен от стандартния за Android, освен това има и лека добавка, която виждате в долната част. Xperia Z предлага и богат набор от възможности за свързаност. Скоростите през мобилната мрежа са до 42 мегабита в секунда. Също така поддържа NFC и LTE технология, а наличието на социалните мрежи ще ви доближи още повече до важните за вас хора. Новият водач на Sony се хвали и с доста способна камера. С резолюция от 13 мегапиксела тя може да направи доста добри снимки, а видеозаписът и от двете камери ще е с Full HD резолюция. По подразбиране, настройката на камерата е на 12 мегапиксела, като имате и няколко режима за автоматичен и ръчен избор на настройките. Няколко думи и за хардуер. Телефонът идва с 1,5 ГГц процесор Krite, 2 ГБ RAM и вътрешна памет от 16 ГБ. Хубавото е, че с по-голяма SD карта тази памет може да се разшири до 32 ГБ. Тук определено можеше да има промяна в това колко да е вътрешната памет и няма как да се каже, че тези 16 ГБ са добро решение. Въпреки това, апаратът работи доста добре и резултатите на няколкото теста, които можете да видите в нашия блог, са завидно добри. Неприятен момент е това, че телефонът загрява доста бързо и заради материалите, от които е изработен, тези температури няма да са много приятни за потребителите. За живота на този смартфон се грижи неговата 2330 мАh батерия. Както при повечето модели от този клас, при стандартна употреба може да издържи около един ден. За финал ще кажем, че Sony Xperia Z е може би най-добрият телефон, който компанията ни е предлагала до момента. С добра производителност, функционалност и стил, той може да предложи едно интересно изживяване за всеки един от нас.